Здравейте! Зимата е прекрасна и е време за ски. А какво по-добро място от пистата пред хижа Звездица в планината Витоша? Тук ще ви посрещнат с топлина, уют и невероятна кухня. Ако сега започвате своите първи стъпки в ските, това е вашето място. Пистата разполага с два влека – пъничка и пътека, а до нея има и специално обособена зона за шейни. Ако имате нужда от професионална помощ, за вас тук е екипът на ски училище Mountain Stars. При тях можете да получите своето обучение по ски и сноуборд. Те разполагат и с уютен ски гардероб, където могат да оборудват от най-малките до най-големите. Ски училището предлага както групови, така и индивидуални обучения. А за онези от вас, които не могат да стигнат догоре, има и организиран транспорт. Ако денем сте заети, то тогава заповядайте всеки петък и събота от 18 часа на нашето прекрасно нощно каране. Ски училище Mountain Stars. Доверете се на професионалисти. Повече информация за цени, услуги и записвания намерете в сайта на mountainstars.bg.